Pakka deve. Аз на поляната. Е, такова бих карал с теб. И аз. Защото е брутално. Е, който иска тук да идва да избира. Ай, ай, кажеш какво ще вече. Е, да, слънцето. Как па не? Аз за него знам, че не е нещо. Давай. Добре, ти кажи, какво ще ядеш, бай? Не, не, не. Дай го, аз знам, какво ще ядеш. Не, не, не.